Здравейте, казвам се Валентин и се занимавам с спорт повече от 15 години, като през годините съм тренирал неща като таеквондо, плуване, бадминтон и калистеника. Това ми е помогнало да разбера, че най-важното нещо в една тренировка всъщност е загрявката. Защо загрявката е най-важното нещо в една тренировка? Защото тя подготвя тялото за по-интензивни натоварвания, и предотвратява множество контузии и болки. А повярвайте ми, това го знам от личен опит. Второ, загрявката подобрява гъвкавостта и мобилността, което подобрява техниката на изпълнение на упражненията. Трето, тя подобрява концентрацията и помага на ума да се подготви за предстоящата тренировка, а това се подценява от много трениращи. А без правилната загрявка рискуваме да получим множество контузии и схващания. Старая се да загрея всички основни мускулни групи и стави, но отделям повече време на тези групи, които ще използвам в предстоящата тренировка. Тези упражнения включват леки кардиоактивности, стречинг и специфични движения, които подготвят тялото за предстоящата тренировка. Не подценявайте загрявката, тя ще ви спести доста контузии на по-късен етап. А сега напишете в коментарите колко време отделяте на вашата загрявка.